Илюзията на съзнанието. Съзнателният ум срещу подсъзнанието. Какво представлява човешкото съзнание? То включва самосъзнание, абстрактно мислене, сложен език и способността да изграждаме социални структури. Благодарение на него можем да размишляваме върху мислите си, да планираме бъдещето, да правим морални избори и да създаваме общества със свои културни, правни и етични системи. Хората се разпознават в огледалото и изграждат системи, основани на споделени вярвания и закони. Но съзнанието не е изцяло човешка привилегия. Някои животни също показват елементи на самосъзнание и социална организация. Шимпанзета, делфини, слонове и сойки се разпознават в огледало, признак за осъзнаване. Примати и делфини поддържат социални иерархии и връзки, макар без сложните културни системи, характерни за хората. Подсъзнанието играе ключова роля в оформянето на поведението чрез автоматични процеси, навици, емоции и инстинкти. То влияе върху реакциите, желанията и решенията ни въз основа на минал опит и научени модели, често без да го осъзнаваме. Например, можем да се чувстваме тревожни или да действаме по определен начин под влияние на подсъзнателни асоциации. Смята се, че развитието на човешкото съзнание е еволюирало като механизъм за оцеляване и социално взаимодействие. В по-големите групи разбирането на намеренията на другите и навигацията в отношенията били жизнено важни, стимулирайки по-високо самосъзнание, мислене и комуникация. Развитието на езика позволило абстрактно мислене и планиране, подобрявайки способността за вземане на решения. Научни изследвания показват, че подсъзнателните процеси често предшестват осъзнатото решение. Експериментите на Бенджамин Либет показват, че мозъчната активност, свързана с решение, започва преди човек да осъзнае желанието да действа. По-късни проучвания на Джон Дилан Хейнс потвърждават, че подсъзнанието може да реши преди съзнанието. Още по-ясно това се вижда в изследването на Лефан и Вова. Те използват техника на бинокулярно съперничество, при която участниците едновременно виждат две изображения. Едното съзнателно, другото подсъзнателно, показано твърде кратко, за да бъде осъзнато. Подсъзнателното изображение имало положителен или отрицателен емоционален заряд. По време на задачата участниците наблюдавали движещи се точки и трябвало бързо да определят посоката. Когато правилният отговор бил надясно, се появявало негативно подсъзнателно изображение, а когато бил наляво – позитивно. С времето, участниците несъзнателно започнали да улавят закономерността и подобрили точността си, водени от подсъзнателни сигнали. Това ясно показва, че подсъзнанието активно насочва решенията ни, дори когато не сме наясно с това. Изследванията на съзнанието и подсъзнанието разкриват, че и двете системи са жизнено важни за човешкото поведение. Съзнанието осигурява логика, самосъзнание и способност за изграждане на общества, а подсъзнанието управлява автоматичните реакции и често предопределя решенията ни преди да ги осъзнаем. Разбирането и усъвършенстването на този вътрешен процес е ключово за личностното развитие и по-доброто вземане на решения. Овладяването на този подсъзнателен механизъм може да доведе до по-осъзнат контрол върху поведението. Научните източници, споменати във видеото, ще намерите в описанието. Благодаря, че гледахте. Не забравяйте да се абонирате или да последвате канала.